Край огъня, част трета. Момчето. Вие позволявате ли си да се чувствате свободно? Позволявате ли си да правите спонтанни неща през деня, през ежедневието си? Вървя през озрелите жита. Усещам аромата на земята и на натежалите класове. Топлият вятър роши косата ми и гали лицето ми. Любимият ми сезон от годината е златното лято. Използвам свободния си ден, за да се шляя безцелно из нивите и горите. Това ме прави да се чувствам жива, вдъхновяваме и създава в мен желанието да живея истински живота си и да се чувствам пълноценна. Спомням си, че наблизо, някъде след полята, имаше малка рекичка и решавам да се отправя натам, за да се разхладя. Вървя бавно и се наслаждавам на всяка крачка. Наслаждавам се на свободата си и на хармонията, която цари около мен. Наблизо се очертават върховете на първите дървета от вековната горичка, към която съм се запътила. Става топло и забързвам леко крачка. Очаквам с нетърпение да достигна прохладата на водата. Почти обяд е и освен жуженето на пчеличките, които се трудят неуморно, около мен е пълна тишина. Влизам по ценчестите дървета, събувам се боса и стъпвам на хладния зелен килим, сред който тук-таме се розовее детелина. С наслада вдишвам чистия въздух и издишвам с благодарност, че съм част от този прекрасен свят. Ето и рекичката. Извила е сребърното си тяло сред гората. Надолу по течението й се виждат белите камъчета, които покриват дъното й, а на места падналите клони образуват леки водоскоци. Придвижвам се бързо натам, потапям краката си в прохладата на водата и усещам приятно усещане. Постоявам малко, доколкото да свикнат краката ми, след което тръгвам надолу по течението на реката, като безгрижно и весело шляпам с крака. Чувствам се жива. Това е то, радостта от живота. Просто и истинско. На 20 на метра пред мен, малко надолу по течението на реката, короните на дърветата се събират така, че образуват нещо като тунел. Решавам да стигна до там и да спра за момент, да си почина и да почувствам напълно прохладата на реката. Вървейки нататъка, изведнъж дочувам плясък. После още един и след това пак и след това пак. След това чувам щастливо гъргорене и звънък детски смях. Очудвам се, кой ли може да е минал покрай мене, така че нито да съм го чула, нито да съм го видяла. Вървя безшумно нататък, тъй като не искам да бъда забелязана. Не ми се разговаря с никого, искам просто да седна и да си почина, да отморя някъде. Наближавам, чувам по звука, че наближавам мястото, на което има хора и затова се скривам зад дънера на един стар дъб. Докато свикнат очите ми с тъмнината, се опитвам да доловя присъствие около мен, но освен детския смях не се дочува абсолютно нищо друго. Постепенно очите ми свикват с тъмата или с сумърка по-скоро, който е около мен
и виждам една гледка, която ме кара истински да се усмихна. Едно момченце, може би на около 6-7 години, с бляскави от щастие черни очи, с дълга мокра до раменете дълга коса, измокрена от водата. Голо до кръста прави лупинги и скоци във водата, а веселото гъргорене и радостните възгласи и детския смях се дължат на това, че в моментите, в които той успява да направи успешно лупинга, е щастлив от постигнатото. Около него няма никой, с изключение на едно колело, което е захвърлено малко по-надалече от вирчето, в което е момчето, с закачена на него стара шапка и тениска. Явно момченцето, карайки колело, е достигнало до вирчето и е решил просто спонтанно да скочи в него, да се порадва, да се разхлади в този топъл ден. Това е то, истинската радост от живота, присъствието тук и сега и сливането и пълното отдаване на момента. Лицето на момчето е озарено от щастие. Нищо друго на света не го интересува, не го засяга това дали около него има някой, дали някой ще го види. Това е просто момент. Тук, сега, част от цялото и самото цяло. Завиждам му, но с изпълнено от щастие и благодарност сърце. Щастие, защото ме е направил съпричастна на своето щастие и благодарност, защото съм станала неволен свидетел на нещо толкова живо, на нещо толкова истинско и на нещо толкова красиво. А вие позволявате ли на непокорното момче във вас да се прояви? Търсите ли го? Обикновено то е скрито под пластовете от фалшиви самоличности, които носим със себе си всеки ден.